половина, една друга ситуация, недалеч от Дружба 2, тук в района на Нова телевизия, един от натоварените булеварди, Брюксел, който ни отвежда към летището. Почти блокиран в момента заради катастрофа и голямо задръстване. В него се озовава и нашия дългоочакван гост Орлин Горанов. Някъде в този трафик, той тече, ама бавно, както виждам, е Орлин Горанов. Ще го включим по телефона. Трябваше да дойде в рамките на предаването, но за съжаление явно няма да стане. Ще чуем по телефона. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Радвам се да се чуем, въпреки невъзможността да се видим към този момент. Може ли само да ни кажете вие къде сте горе-долу в цялото това задръстване? Точно така отминах катастрофата и вече съм, кажи речи, на педя от вас. Така че ще говорим, докато направим, да се видим. Докато направим опит да се срещнем и да се доближим. Няколко думи. Повода да ви поканим е една кампания. Тя се провежда за 16-та поредна година. Кампания, с която се събират пари, с идеята да се помогне на страдащите от рак на гърдата. Една от 8. Фондацията е свързваме и с Нана. Е инициатор. Вие, Люси Дяковска и други звезди се включват. Кажете как каква е идеята и как могат да бъдат полезни многото ви почитатели за кампанията? Ами, първо да кажа добро утро на всички ваши верни почитатели и зрители на Нова. Изключително съм горд, че участвам в тази кампания, не за друго. Идеята е не само да се съберат парички, за да можем да помагаме на тези хора, които имат нужда, а да можем малко да събудим самите дами да си обръщат малко повече внимание на здравето. В крайна сметка някой ще каже, окей, защо един мъж застава за една такава кампания, какво общо има той с тези проблеми на дамите. Както се казва, това е по-добрата част от обществото. Това са нашите майки, нашите съпрузи, нашите дъщери, нашите любими. Няма как да бъдем така безразлични към тези проблеми. Нека имаме малко повече здравна култура, да не се притесняваме, че нещо би могло да се случи. Никой не е защитен от това, че няма да му се случи. Просто да имаме малко повече лична хигиена, повече да се доверяваме на лекарите и да не се притесняваме. Всичко е възможно да се поправи, когато не е късно вече. Когато е на време. Знам и за един концерт, който също е част от инициативата на 6-ти. Къде е обаче и в колко часа? Да. Утре е Арена Армеец. Всички, как да кажа, всички хора, които са се събудили вече за този живот, който искаме да водим. Този хубавия живот. С хората, които обичаме. С това, което искаме да направим, да съсбъдваме мечтите си. Нека утре да се срещнем, да някак си да се опитаме да направим този хепанинг, не само за това, че на тези хора трябва да се помогне, безспорно, а и да предотвратим, както се казва, превантивно да подейдем за този концерт, на тези, които още не са се взели в ръце, дами, да отидат, да си направят тестове, да проверят как са нещата и да върват смело напред. Има светлина. Да. Сега ще се опитаме да ви дочакаме в студиото. Вече съм в асансьора. След малко, ако... Да, ще видим, да видим какво предстои при Зейнеп. След малко на кафе. Зейнеп, добро утро. Въобще много инциденти. Орлин Горанов идва при нас на път за дъха на сигурни. Иначе винаги е много точен. Добро утро. Ми да, драго ми е да се видим и в студиото. Мислих, че вчера за този разговор, освен жив и здрав да си, освен кампанията, ти каза за нея основните неща. Какво ново покрай тебе искам? Не съм казал подробностите всъщност, нали, говорим за това. Утре, 6-ти. Да. 6:30, 18:30. Значи, мероприятието, да го наречем хепанинга, ивента, ще се случи в Ринг Мола в София.
където има една много интересна заличка, така че ако съм Старвал, да, Арена Армец и разни други арени, не, Ринг, в Ринг Мол, София. Добре. Да. Така че, за жалост, аз няма да мога да се присъединя към този концерт, защото имам ангажимент утре, но духом ще бъда с моите колеги и с всички фенове на и почитатели, да го наречем, хора, които прегръщат тази кауза. Защото наистина трябва да подхождаме сериозно към здравето. Здравето е най-важното нещо, което човек трябва да пази много, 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 много зорко. Ти как си? Покрай теб какво се случва? Знаем за постоянните, от години постоянни ангажименти в чужбина, пътуване. Ми за сега всичко е нормално. Живи, здрави. Направихме един много интересен проект с моите мили колежки. Криси Димитрова, Тони Димитрова, Марги Хранова и Марианка Попова, който мислиме да финализираме като турне на 21 ноември в зал на НДК. Не случайно избрахме тази дата, защото това е много хубав християнски празник. Празник на християнското семейство. Лесно ли се съчетава през всичките тия години оперното пеене и популярното? Малко хора са такива професионални певци, като те, като Орлин Горан. Ами, как да ти кажа? И малко хора си дават сметка, че всичко тук зависи от гласа. Говорим се за здравето, но тук няколко мускула са... Това е инструмента на певците. Това е. Ми не само. Не само. При нас общо взето има още тайни, които работят в тая посока. Така че... Това е най-малкият мускул човешкото тяло. Ако успееш да го употребяваш, както се казва, така умно, ще те слуша дълго време. Колко години направи на сцената? Беше рожденник наскоро, преди 2 месеца. Ми честно да ти кажа, окей, 2 по 30, нормално. Нали сме по европрограмите вече. Колко години на сцената не съм ги броил, защото повечко ще се окажат. Те, така ли ти харесва да си на сцената? Умръзва ли тази работа? Не. Не умръзва? Не, никога не умръзва. Даже всяко едно излизане, едно ново изпитание, един нов хоризонт, една нова среща с публиката. Всеки концерт е сам за себе си. Ние не повторим изпитание. Докъде е таланта и докъде... Значи Орлин Горанов изглежда като човек, който е целунат от Господ с късмет, всичко ме е с лекота, усмихнат. Ако ви преча да излезе. Има ли усилия? с хумор, без конфликти, скандали, грозни истории покрай... В нито един момент. Или поне публично. Изглеждаш като човек наистина с късмет просто. Докъде е усилието и докъде е късмета? Съдбата кое е? Труда и усилието доколко са? Или всичко е с лекота? Напротив. Усилията и труда са в основата на всичко. Както са казали умните хора, таланта е минимални проценти. 3, 4, 5. Така ли е? Потвърждава ли се това? Потвърждава се и това ежедневно. Защото, както са казали пак умните глави, ако не лъскаш таланта си всеки ден, ще го загубиш. Има много талантливи хора, които обаче цял живот не могат да намерят таланта. Тоест, много е трудно да разбереш за какво ставаш. Еми, наистина е трудно. Ти кога разбра, че си за това роден? Аз още не съм разбрал, ако трябва наистина да бъда честен. Да. Още не съм разбрал, защото не спирам да експериментирам в най-различни посоки, защото музиката е един огромен океан. Не веднъж съм го казал. Тя е толкова широко спектрална, че просто няма край, няма лимит. Особено пък последните години сценичното изкуство вече паднаха всички граници, така че сцената е отворена към абсолютно всякакви изяви на артиста. Много скромно казано, не съм разбрал, че ставам за това, което правя толкова много години по най-добрия начин. Да, да. Да, факт. Колкото повече се трупат годините и опита, слава Богу, не ме е натиснала рутината, която е катастрофа за един творец, да го нарече, или изпълнител. Всяко едно излизане, всяка една среща с публиката е нещо ново. Нещо ново, което ти откриваш и си казваш, окей, значи имало и още какво да се направи, и още какво да се види,
как да доразвиеш нещо, което казваш. Както се каза, хубавото предстои. Абсолютно. Благодаря много. Орлин Горанов ни беше на гости, въпреки, макар и за кратко, съжалявам, виждам виновника и това е задръстването, което продължава и в момента. Да, трафикът да, големия град. Искам да поздравя така, нали, Столична община, всички така наши приятели, всички шофьори, да им пожелая на добър час, хубав ден. Но да не зачопляме тая тема, защото повече от 40 години съм по пътищата. Такова чудо, каквото е в София, просто го няма никъде. Честно. Видяхме го, изпитахме го на гърба си, сега пак успяхме да се видим. Довиждане на всички.